Здравейте! Показвам как се нареждат картите при бързото гледане за деня или за отговор на конкретен въпрос. Избирате една карта, която най-добре отговаря на вашите мисли или желания. А ако нямате такива, може да изберете картата на окото, само момент да я намеря, която всъщност отговаря на въпрос като какво мога да очаквам, какво мога да видя от бъдещето или какво ми се дава да видя от бъдещето. Цепите картата и вземате горната част на половинката. Може да погледнете горната карта просто от любопитство. В случая тя е късмет, т.е. каквито и да са останалите карти при нареждането ви, имате една закрила от съдбата. Слагате тази част от тестето най-отдолу и отделяте картата на окото с долната карта. След това слягате отляво, слагате отдясно и две карти отдолу, които може веднага да ги обърнете. В случая при мен излизат картата на мъжката карта и картата на радостта, които показват, че ще се зарадвам за нещо около мъж, и останалите две карти показват, че това ще бъде новина, свързана от някакъв важен характер, свързана с нещо важно. Картата отдолу определя, че този мъж по някакъв начин е свързан с моето семейство или е мой роднина. Това е.